Госпожо Димова, днес беше срока да подават гражданите евентуални искания към бюджета, които вие пък да разгледате и да удовлетворите или да отхвърлите. Да, срока обявихме, че изтича на 5 януари. Той все още тече, така ли, до края на работния ден. Ние все още, нашите имейли ще приемат предложения, които ще бъдат включени в протокола и ще бъдат подложени на обсъждане. Не е много голяма активността към момента. Имаме постъпили предложения от 4 граждани като цяло. Част от тях бяха казани и в зала по време на публичното обсъждане. След това бяха входирани като електронни писма на нашите имейл адреси. Какво касаят основно тези предложения? На първо място предвиждане на средства за създаване на институцията омбудсман, обществен защитник. Имаме две такива предложения входирани. Тя не е нова идея за община Добрич. Общо взето от няколко години се говори за тази институция. Миналата година също имаше подобни предложения. За момента това, което се входира като предложение, е с разчети от порядъка на 10 000 лева, което на мен лично ми изглежда нереално. В крайна сметка това е една институция сериозна, която освен възнаграждение на лицето обществен защитник, би следвало да бъдат обезпечени редица други разходи. Това са помещения, консумативи, софтуер и така нататък, сътрудници, защото един човек сам по себе си едва ли би могъл да свърши много работа. Второ постъпило предложение, това е за създаване на едно мобилно приложение за движението на градския транспорт или поне по-реална информация, която да присъства по спирките от обществения транспорт, за да са информирани хората в кои часове и как да очакват движението на автобуси и на маршрутки. Тази идея ще обсъждаме те първа с заместник кмет икономическо развитие европейски фондове, госпожа Йорданова, защото мисля, че там няма да е необходим някакъв много сериозен финансов ресурс и това би могло да бъде изпълнено. Още повече, че в момента в интегрирания план за градско възстановяване и развитие има предвидена част транспортна инфраструктура, където има предвидено точно такива разходи да се правят такива инвестиции. Тоест, мисля, че на този етап, точно в бюджет 2017, такива средства едва ли ще бъдат заделени, а първо ще се види много обстойно какво точно ще се прави по европейския проект и след това, ако се наложи нещо, ние да допълним, да дофинансираме. Многофункционална площадка за футбол, волейбол и баскетбол в квартал Дунав между блоковете 20 и 22. Това е другото предложение. Значи, до сега това, което правихме през 2016 година беше, когато постъпят конкретни предложения от фирми, действащи на територията на град Добрич, които желаят да съфинансират изграждането на такива спортни площадки, да спонсорират такова едно изграждане. Общината се включва като дофинансира частта, която спонсора няма да покрие. И мисля, че ние през 2017 ще продължим тази практика. Тоест, ние ще предложим на бизнеса в Добрич идеята за тази площадка и в момента, в който някой откликне на тази идея, ние ще участваме с нашето съфинансиране. Мисля, че до момента така два много успешни такива проекта изпълнихме. Получиха се много добри площадки, хората са доволни и тази практика се надявам да продължи и през 2017. Имаме още едно, това е за тротуарите по улица Хан Тервел, които са частично изпълнени в предходен период, а сега следва да бъдат доизпълнени. Това, тъй като все още нямам оценка някаква като стойност какво би струвало, така че в момента не мога да отговоря дали можем да го включим като изпълнение или не, защото това е просто една идея, изказана без остойностяване. След като направихте публичното обсъждане на проекта за бюджет за 2017 година, възникна въпросът защо с всяка година бюджетът на община град Добрич намалява? Имате ли преходен остатък от миналата година? И на фона на другите общини някак изглежда по-бедна община Добрич? Бюджетът на общината намалява в частта за местните приходи. Така или иначе, община Добрич, вие знаете, тя е един град. Тя е в рамките на този град. Разполага с някакви имоти и възможности за разпоредителни сделки, за управление, за приходи от найми и така нататък. Дали, това, което е предимството на повечето общини край нас, е наличието на земеделска земя, която е така в едни сериозни мащаби, бих казала, като декари, което осигурява от една страна сериозни приходи от найем и от друга страна дава възможност при възникнала необходимост да се извършва и разпоредителна сделка, което осигурява наистина сериозни постъпления по бюджетите на тези общини.
Ние, за съжаление, не разполагаме с това. Тоест, при нас основният приход идва от местните данъци, местните такси, които няма как до безкрай да увеличаваме. Работиме в посока само на повишаване на събираемост, работиме в посока на коригиране на неправилно декларирани данни. Знаете, имаше дебати по тази тема. Тоест, ние търсиме начин да увеличиме приходната част по бюджета в рамките на съществуващите параметри на данъчни ставки и на такси. Това, което можем да реализираме като приход от найем или приход от разпореждане, всъщност се свива всяка следваща година, защото то не е до безкрай наличността на това, което би могло да се продаде. Освен това, не е приоритет на този екип да извършва разпоредителни сделки с общински имоти. Нашето желание е повече да ги управляваме, повече да отдаваме под найем и това е причината до някъде ние да се вместим тази година в рамките на реално очаквания ни приход от продажби и от найеми. Просто няма какво да предложим на пазара, което да донесе едни хубави милиони в бюджета като приход, за да ги залагаме ние. Преходен остатък има в делегираните от държавата дейности, има сериозен преходен остатък, той ще е над милион, а в местните дейности още не е изчислен, но няма да е нещо сериозно там.